Здравейте, онлайн предприемачи! Аз съм Любомир Стоянов, а това е каналът на Ecom Congress. В него споделяме полезни съвети за това как да развивате своя онлайн бизнес и как да продавате повече продукти и услуги на своите клиенти. Днес ми е изключително приятно, защото ще ви споделя за един метод, който вярвам може да ви бъде много полезен, а именно AIDA методът. Какво всъщност е този метод? Всичко се заражда през 1872 година, когато в Филаделфия се ражда един господин, който се казва Елиас Уис, и в началото той е просто вестникарче, след това се увлича по рекламата, гледайки рекламите в самите вестници, и през 1896 година той основава своята компания The Advertisers Agency и нейното бизнес мото е Ask Louis About It. Много интересно как в Америка, когато тогава още не е имало много бизнеси и всеки е можел да направи каквото си иска, той много пресметливо казва, че неговата компания ще се казва точно The Advertisers Agency. През 1910 година той членува в Националната асоциация на рекламните менеджери, където става нейн председател, и тези факти просто ги споменавам, за да видите, че наистина господин Луис е бил интересна личност и много начетен човек. През 1951 година той влиза в залата на славата на Американската рекламна федерация, където е удостоен посмъртно, така че сами може да си представите колко интересни неща е правил този човек при живее. И всъщност какво прави господин Луис? Ами той разработва един модел, наблюдавайки рекламните агенти, които рекламират застраховки, и те сключват застраховки всъщност. И през 1898 година той вижда, че успешните хора правят три неща. Техните реклами хващат окото на читателя, информират го и го превръщат в клиент. Съответно през 1907 година този модел претърпява малка модификация и се развива, и същевременно става така: да привлича вниманието, да поддържа интереса, да създава желание у клиента и накрая да го накара да предприеме действия. Това се отнася за абсолютно всички реклами, които дори и днес използваме. И какво всъщност е AIDA? AIDA е акроним от Attention, Interest, Desire и Action, или така казано, внимание, интерес, желание и действие. Как може да привлечете вниманието на вашата аудитория? Може да им привлечете вниманието, когато създадете от тях усещане за спешност. Спешността предполага, че читателя трябва да предприеме действия или ще пропусне нещо, което си заслужава. Може да му направите специфичност и да бъдете възможно най-конкретни, за да развълнувате читателите, така че те да прочитат вашето съдържание. Може да използвате и цифри, числата правят заглавията много по-интересни. Това е особено популярно сега, когато идват празници, дават се много награди, може да спечелиш хиляди кенчета или хиляди яйца. Цифрите привличат винаги вниманието. Можете да привлечете вниманието, когато конкретизирате за кого пишете. Говорете директно с този сегмент читатели чрез заглавието, като ги споменете. Така те бързо и лесно ще се разпознаят и асоциират с посланието. И също така може винаги да използвате емоционални думи. Процесът на закупуване и вземане на решения често е емоционално подбуден, и използвайте емоционално заредени думи и фрази. Идва момента да разкажем какво е интереса или как да поддържате интереса на читателите. Като на първо място може да им дадете храна за размисъл. Поднесете на аудиторията история или казус. Ползвайте графики, цитати, изследвания и резултати. Винаги, когато подплатите думите си с някаква научна литература, определено сте много стъпки пред вашата конкуренция в убеждаването на това, че точно вашия продукт или вашата услуга би свършил работа на клиентите, които четат посланията. Можете да назовете и проблемните места. Вашите читатели вероятно знаят, че имат проблем. Вие ще им покажете, че сте се сблъсквали с него и че можете да предложите вашето решение на техният проблем.
Интерес се поддържа и когато правилно форматирате своите текстове и послания, ползвайте кратки изречения, абзаци, говорете с езика на клиентите. Не използвайте думи, които не са използвани от вашите клиенти или жаргон. Това винаги е лоша идея. Установете приятелски глас и изложете логично своята теза или послание. И идва момента на дизайра или така нареченото желание. Как може да породите желание в читателите? Когато им покажете личната полза за тях. Направете проекция на прекрасния живот, малкото усилия в работата, потенциалното спечелено лично време, финансов успех и така нататък. Вярвам, всеки е чул рекламата прави пари докато спиш или работи от вкъщи, така че след това да си на Малдивите, да нямаш шеф и така нататък. Всичките тези послания носят единствено вашата лична полза и желаят да породят желание у вас, вие да закупите този продукт, услуга, курс или обучение. Може да използвате и социално доказателство. Всъщност винаги е важно да използвате социално доказателство, което може да бъде ревю, видеообращение, значки и сертификати за качество. Все пак ако сте сертифицирани по ISO, вие сте дали една торба пари, хубаво е да се потупате по рамото и да покажете на вашите клиенти, че вие сте всъщност много големи професионалисти в сферата, в която работите или продуктите, които продавате. Съответно може да съберете отзиви на клиенти или влиятели на мнение. Така наречените инфлуенсъри в момента са много популярни. Използвайки вашия продукт, те всъщност носят социално доказателство за вас. И как да стигнем до екшена или действието? Много е просто. Всъщност винаги, абсолютно винаги трябва да насърчите аудиторията да направи нещо. Както аз в края ще ви подтикна да се абонирате за нашия YouTube канал, така вие винаги може да насърчите своята аудитория в рекламното послание, какво да се извърши. Да насърчите за покупка, да посетят сайт или онлайн магазин, да посетят физическия ви адрес, да направят дарение, да предприемат някакво действие или допълнително да разучат нещо, което вие тепърва сте им открехнали вратата към него. Сега ще ви дам един прост пример. Как, например, бихме могли да продадем хеликоптер. Това е изцяло хипотетична ситуация, но с нея мога да илюстрирам много лесно по какъв начин може да пишете своите рекламни и маркетингови послания. Това е един студен имейл, който се изпраща на някакъв много богат човек и той може да изглежда така. Хей, Георги! Предполагаме, че човека се казва Георги, нали? Направили сме си труда да проучим как се казва. Знаеш, че шофирането от вкъщи до офиса е толкова изтощително, че накрая проклинаш всеки, който се предреди пред теб на светофара. Ако имаше хеликоптер, това дори нямаше да ти прави впечатление. Тук грабваме на читателя вниманието. След това какво може да направим? Да подбудим неговия интерес. С хеликоптер би могъл да достигаш работа само за 20% от времето, което прекарваш сега. Няма да се ядосваш по време на пътя, докато пристигнеш. Ще се забавляваш, докато пътуваш до всяка точка на града в рамките на минути. И няма да живееш по правилата, по които живеят нормалните хора. Тук вече леко зачекваме и егото на самия читател. Как да направим желанието той да си купи хеликоптера? Казваме му какви са ползите потенциални за него. Георги, твоето време струва 200 лева на час и тъй като прекарваш средно по 300 допълнителни часа в трафика всяка година, това значи, че потенциално губиш по 60 000 лева годишно. Да не споменаваме, че след цялата тази изнервяща обстановка в трафика, работата ще е последното нещо, което искаш да правиш. Ето защо притежанието на хеликоптер би направило живота ти много по-приятен и дори ще ти помогне да правиш още повече пари. Всеки в хеликоптер изглежда по-яко. И сега караме човека да предприеме действия. Имам 3 души, които искат да продадат своя хеликоптер точно сега и аз искам да ти ги покажа. Видяхте ли точно сега? Тук вече зачекваме и спешността. Как мога да ти изпратя спецификациите? Кога мога да ти изпратя спецификациите и цените на тези хеликоптери? Също така, ако искаш да ми се обадиш, просто вземи телефона и набери даден телефон. Аз ще отговоря на всички твои въпроси, които имаш. С най-добри пожелания, Стефан. И винаги имаме един послепис. Собственика на Дръж ми шапката има хеликоптер и каза, че това е най-якото нещо, което го кара да се връща на работа всеки ден. Тоест ти ставаш част от едно готино общество, което всеки ден ходи на работа.
Следва втория пример. Видяхте, че самото съобщение, което може да напишете или начина по който да изградите своята маркетингова кампания или маркетингова стратегия не е толкова труден, стига да вложите малко мисъл в него. Следващия пример е за Gymshark. Това са серия облекло, което е специално предназначено за хора, които обичат да ходят на фитнес, обичат да спортуват. Фирмата се казва Gymshark и какво те всъщност правят? Те рекламират в социалните мрежи, имат голяма фен база от последователи и винаги рекламите им са секси и откоряващи се креативи. Виждате мацката, изглежда много добре, нацепена, има плочици и така нататък. Това е едно от нещата, които ви грабват вниманието. Нали? Ако видите тези картинки, докато си скролвате в фида, определено бихте се загледали. И как те поддържат интереса на своята аудитория, как заинтересуват хората, така че да им купуват продуктите. Плащат си на инфлуенсъри и те създават образователно съдържание, което всъщност може да бъде и вдъхновяващо. Нали? Постигнати резултати, какво може да постигнеш, че надъхване, ти си супер яката батка може да станеш, ако си облечен като нас, нали? Тренираш всеки ден. Така че те използват инфлуенсърите, които по-нататък предават и тяхното послание, всъщност и промотират иновативност и стил чрез облеклото за тренировка. Нали? Ако носиш това облекло, ти съответно си готин човек. Как се създава желанието? Ти ставаш част от общество на атлети. Носейки просто тези дрехи, ти вече придобиваш едно по-различно самочувствие и ставаш част от малкото общество на атлети, които споделят едно хоби или стандарт на живота, ако искате го наречете и така нататък. И накрая всъщност как се стига до действието? Същите тези инфлуенсъри дават промокодове, така че да бъде насърчена покупката и винаги пускат линк към това откъде може да бъде закупено съответното облекло. Следващия пример може да ви се стори банален, но той е наистина интересен, защото се вижда и как Стив Джобс по време на представянето на iPhone използва този модел. Всъщност начина по който маркетинг отделът на Apple използва целият наратив, за да създаде рекламата на iPhone и всъщност да накара света да говори за този iPhone, е синтезиран в тези няколко минути. Разбира се, презентацията винаги може да я намерите онлайн, има я в YouTube качена, така че няма да говоря за нея, но ще говоря какво прави Apple преди това. От Apple обявява, че ще представят нов продукт, нещо, което никой не е виждал преди. Това през съобщение е изпратено на абсолютно всички медии и разбира се, когато сложиш Apple и през съобщение, нали, винаги медиите имат интерес и се създава някакъв хайп, някакво очакване, че те ще имат нов продукт, а обикновено новите им продукти винаги са били някакви иновативни. В днешно време не е съвсем така, но пък в миналото е било така че можем да продължим с следващия слайд. И той всъщност е проявата на интереса. Стив Джобс обяснява техническите характеристики на продукта преди да го покаже. Когато той се качва на сцената, казва, нали, споменава, ние имаме iPod-а, песните в джоба ти, хората винаги са искали да комуникират по лесен начин, искат лесно да използват устройствата си и така нататък. Така че той каза техническите характеристики, че това нещо наистина ще промени и революционализира света. Така интереса на аудиторията се засилва още повече. И до момента да породим желания в хората. Всички, които гледат презентацията, трябва да искат да си купат този iPhone. И какво се случва всъщност? Стив Джобс подчертава функции, които хората винаги са желали. Аз ги казах малко по-рано, така че няма да ги изборявам, но когато кажеш на аудиторията, че може да се слуша музиката и всичко това да е съпроводено с някакво много голямо време, в което телефонът ти, то още не е наречен телефон, може да издържи и да го разнася със себе си. Съответно, това разбира се е нещо много, много интересно, което всеки би искал да желае, още повече, че хората биха искали да си отварят и имейла в ръката, без тежките компютри, лаптопи и така нататък, така че още един selling point за Apple. И всъщност какво прави той накрая? Казва, показва самия iPhone, показва функциите, показва
неговите всъщност бенефити, които получаваш, с уговорката, че устройството ще се продава след по-малко от 6 месеца. Той казва, може да си купите нови iPhone, след 6 месеца ще бъде в магазинната мрежа, а сега ако искате можете да направите преордър на своята поръчка. Така че хората са винаги потикнати да направят някакво действие. И сега един бонус съвет. Софтуера, който ще ви покажа, всъщност има AIDA модел, чрез който може да развива текстове, така че това нещо може да ви спести много време и главоблъсканица в това да измисляте някакви рекламни послания, да пишете блог статии или описания на продукти. Въобще софтуер е много мощен. Има и безплатно ползване на него до определен някакъв там лимит на месец, така че ако искате все пак може да си направите и абонамент, за да отключите пълната функционалност и да имате по-големи права върху това, което създавате, но ние съответно ще получим някаква малка комисионна от това, което вие заплатите, но това няма да натовари крайната сума за вас, така че може да ни подкрепите по този начин. И всъщност какъв е този софтуер? Ами той се казва WriterMe и с него може да създавате текстове и да го използвате в своя копирайтинг. Аз сега съм си го отворил и ще ви го покажа. Ето, логнат съм вече вътре. Създаването на акаунт е супер лесно. Просто може да влезете с Facebook, с Google или да си създадете акаунт с вашия имейл. И това е, задавате една парола и можете да го използвате. Всъщност, аз бях очарован даже, че бях написал тук описание на английски, а бях задал български език, така че да се създаде с рекламно съдържание и реално се изплю един текст, който беше на български, което сами може да си представите, че е доста интересно и полезно. Така какво може да правите в този софтуер в Writer? Може да райтвате или всъщност може да избирате езици, на които да пишете. На английски език е изключително добро, много добри попадения има. За български не е чак толкова шлайфано, но въпреки това също може да ви помогне да подобрите своята работа. Може да изберете тон, с който да бъде създаден текст, дали да бъде информативен, дали да бъде критичен, формален, хумористичен даже, така че много варианти има. Аз винаги си избирам casual, защото е най-близко до аудиторията, до която аз искам да достигна. Съответно може да си напишете, че да речем това е софтуер за или продукт, който намалява бръчките, може да ви изглади кожата, да стане мека като бебешко дупе и така нататък. Така че трябва все пак да въведете някаква информация за това какъв е вашия продукт или услуга и съответно може да изберете колко варианта да ви генерира този софтуер. Разбира се, колкото повече варианти генерира, толкова повече думи и букви ви яде, а пък това е обвързано накрая с плановете, които са абонаментните. И може да изберете креативност, дали да бъде оптимална, ниска, висока, да се използват факти или да не се използват факти, така че аз винаги използвам Optimal, мисля, че е най-добре. В случая бил съм написал явно нещо за AIDA, че това е метод, който искам да продавам като продукт или услуга и всъщност ето текст, който е създаден. Внимание, какво чакате? Бъдете вдъхновени от AIDA. Интереса се събужда с AIDA, акроним за внимание, интерес, желание и действие. Това е маркетингова концепция, насочена към клиента, базирана на идеята, че успешните маркетингови послания се разработват, като се има в предвид процеса на вземане на решение на потребителя за покупка. Съответно желанието, тези хора за да искат да работят с вас, ние сме тук за да превърнем вашите идеи в реалност. Ние сме специализирани в проектиране на висококачествени промоционални продукти, маркетингови стратегии, рекламни кампании и така нататък. Не забравяйте, че вие сте никой, докато някой не започне да купува това, което продавате. Много точно казано. И трябва да накараме човека, четящ това цялото послание, да вземе действие или да направи някакво действие. Вземете AIDA сега и започнете да го използвате. Това може да бъде нашия call to action. Разбира се, виждате, текста не е някакъв оптимален, но може да бъде използван за създаване на описания или поне да намали труда, който вие бихте вложили. Разбира се, ако искате, можете да направите ето така и да кажете, че искате до написване на това изречение
В случая сме избрали много малко символи. Ето в случая са 219 и ако цъкнем Continue Writing, софтуера автоматично ще допише нещо. Една точка дописа, но когато го използвате, ще видите какви резултати може да постигнете. Той може и да перифразира някакви изречения, така че ако това, което ви е написал, не ви харесва, винаги може да го пренапишете. И всъщност те са за, че това е That's All Folks. Ударете по един лайк на видеото, ако ви е донесло някаква стойност. Абонирайте се за нашия YouTube канал. Може да се абонирате и за нашия подкаст, където също споделяме полезни съвети. Те са винаги с вас, когато сте на път. И можете да четете нашата секция с ресурси, която се намира на iconcongress.bg/блог. Там публикуваме цялата систематизирана информация, която се съобщава в нашите канали. Така че аз бях Любомир Стоянов. Беше ми приятно, че изслушахте до тук тази мини лекция и се надявам да продавате повече и повече. До нови срещи!